Здравейте, уважаеми зрители! И днес ще ви призова да останете с Балкан Фолка заедно в следващите минути с нас, защото тези изпълнители, които сме подбрали за днешната ни среща, ще повдигнат българския ви дух, ще ви накарат да се чувствате щастливи и доволни, че живеете в тази китна родина, нашата България. Ще има изпълнители от всички краища на страната. Това, което мога да направя сега, е съвсем накратко да ви представя самите изпълнители, на които ще дадем възможност за изява по-късно в предаването. В днешното издание на Балкан Фолк първи ще пее колектив Млади таланти към народно читалище Ариф Джанин, село Глогово, община Тетевен. От тях ще ви представим и самодейна група за изворно народно творчество Орехово към народно читалище Родопско бъдеще, село Орехово, община Чепеларе. Избраните заглавия са Ой момиченце и Малка мома цвете брала. Със стъпил добри и тракийска ръченица ще ни изненадат приятно представителите на танцов състав Жарава към народно читалище Никола Йонко Бавцаров, село Хвойна, община Чепеларе. Добруджо, мила Добруджо и тръгнала е Неда, днес ще слушаме в изпълнение на фолклорна певческа група Фолклория към народно читалище Слънце, село Крапец, община Шабла. На финала минути за припомненето на четирите песни от класацията за месец март. Ще започнем с автентичен фолклор в изпълнение на колектив Млади таланти от тетевенското село Глогово. За колектива. Кога е създаден той? Какво е специфичното на репертуара му? Специфичното специално за нашия колектив е това, че ние изпълняваме автентичните песни от Глогово. Също така изпълняваме песните на Лалка Павлова и на Марин Иванов. Това са певци от Тетевен и от Черневид, но по-скоро изпълняваме песните на Глоговския край. И те са повече в размер 5-8 и 9-8, което е
така по-специалното за тях. Това е характерното за тях. Да, характерното за тях е... Ами, няма, всеки край си има, както остранджанската, тракийската, родопската музика, така и нашите песни от Глогово са си по-специални за нас и най-добре тях си ги пеем и си ги изпълняваме. Създават настроение тези песни, такива са и текстовите им. За какво най-много пеят хората от вашия край? Да, весели са нашите песни, не са тъжни, ритмични са, играем си ги на кора, все още са пети по сватби, по всякакви такива тържества, лично аз ги изпълнявам. И пеят са за момчета и за момичета и за любов, което е най-хубавото. Водещата идея на Балкан фолк е разнообразието. Затова от песните на Балкана отиваме в Родопа планина. Ще спра до тук с обясненията, защото искам да се потопите сами в магията, която следва. Слушайте и гледайте. Среща в Китен. Как се чувствате? Ами, щом сме на сцена, сме отлично. И щом сме с носиите и трябва да представим българския фолклор и българщината, значи сме всичко е наред. Откъде е това чувство, тази енергия у вас и тази любов към България и българското? Ами, самите ние се чувстваме отлично така, като трябва да представим в частност на фолклора, родопския фолклор и като цяло представим фолклор на България. Като трябва да представим нещо типично българско, типично автентично, нали, и да чувстваме се добре така, като представим, като виждаме, че това носи заряд и на самата публика и на всички около нас, така и ние се чувстваме удовлетворени. Разкажете ни повече за този състав. Кога е сформиран той? Ами, състава
е сформиран може би преди 40 години и е претърпявал разни трансформации. Отначало бяхме мъжки състав само, то останах само аз, майче на стара дед беше мъжки състав. После привлякахме и те млади, хубави и красиви момичета, които имат чудесни гласове и с които работим много добре. Сега, ако искате да ви кажа за родопската песен, много мога да ви разправям. Родопската песен е велика песен. Родопската песен, като пееш от единия връх на Балкана, трябва да си чакаш изражението от другия връх. Тогава е родопската песен, иначе не става. Родопската песен е широка, трябва да си отвориш гърдите, трябва да пееш и другия връх да ти отговори. Е това е родопската песен за мен. Разбирам, че изпълнявате първообраза на песните всъщност. Ами да, винаги се стремим да запазим типичното за района, което е, да представим, нали, родопите все пак са районирани и те на самите на области. Имат си, всяка област има своя диалект, своето изпълнение. И се стремим, нали, да се, която песен от който район си, да си запазим автентичността, нали, да може да го съхраним за поколенията.
И в рубриката ни за новосъздадени състави днес ще ви представим изпълнители от Родопите. Става дума за танцов състав Жарава от село Хвойна, община Чепеларе. Те се представиха по време на петото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря. Впечатляващо е желанието, с което работят представителите на село Хвойна. Убедете се и вие в това. Стъпил добри, стъпил добри, на бял мермерка. Да си мери, да си мери, жива бурбулица. Стъпил добри, стъпил добри, на бял мермерка. Да си мери, да си мери, жива бурбулица. Сърце, не умери, не умери, жива бурбулица, най-умери, най-умери, летото си сърце. Вигната заплата, дето падна, дето падна, там ме заробете. Викнал добри, викнал добри, вигната заплата, дето падна, дето падна, там ме заробете. Посадете и на него, коня ми вършете. На главами, дърво посадете и на него, коня ми вършете. Любен Минев си казвам, ръководя групата в Хвойна за обработен фолклор, за хорца от, от март месец всъщност. Имаше група желаещи, които искаха да изучават български народни хора. Така доста интересно име и всъщност това е причината. Искат да се запознаят самите хора с българските хорца, традиции, култура. Колко човека сте? Ми около 15-тина човека сме. Тук на сцената, кои хора изпълнихте? Изпълнихме три хорца, Стъпил добри и тракийска ръченица от Тракийската етнографска област и едно автентично хоро, кулско хоро от село Кула Петричко, което е разчетено от една книга за български народни хорца. Как усещате хората, настроенията им по време на репетиции, защо го правят? Най-важното е, че им доставя голямо удоволствие. И идват с желание на репетиция и това им е един вид, чакат цяла седмица и да дойде време за репетиция, да се съберат, да се видят, да потанцуват. Къде е това желание? Защо? Ами, когато човек обича фолклора, той отделя време за него и съответно там идва и голямото желание от обичата на тези хора към фолклора.
продължаваме с изпълнение на фолклорна певческа група Фолклория от село Крапец, община Шабла. Тях ще гледаме преди минутите на рубриката ни Песен на месеца. Представете се като истински доброджанки, не случайно идвате от тази фолклорна област. Добре сте ни дошли тук в Велико Търново. Как се чувствате сега? Прекрасно се чувстваме, атмосферата чудесна, изпълненията и преди нас участващите бяха много атрактивни. Радваме се, че бяхме поканени и сме участници на този събор. Кога е създаден състава? С малки прекъсвания от 36 поне години има периодично сменяне на състава. Тук трябва да вмъкна, че в момента правим всичко в памет на нашата бивша ръководителка, която почина на 12 март, Бонка Добрева. С нея сме идвали тук, с нея участвахме в Хисара, където спечелихме сребърен медал. Участвали сме в Китен, пак Еврофолк. Тук сме идвали поне 2-3 пъти. И на такива други събори, които не с конкурсен характер, стараем се наистина да се запазим и автентичността на носиите, които са ни наследство от нашите баби. И така, ми друго нямам. Песните? Няколко думи за песните. Песните избираме ги според това къде ще участваме. Имаме си така доста богат репертуар. Тук с какво се представихте? Тук се представихме с Стано Станке Душманчици, Добродже. Която е изпълнение на доброжанска певица. Затова си ги избираме, когато ходим на фестивали така по-далече. Искаме да си запазим доброжанското звучение. Thank you.
Старопланински събор Балкан Фолк. 21-то издание на мащабния музикален форум ще се състои от 11 до 21 май 2017 година в старопрестолния български град Велико Търново. Съборът се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведат и 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Девети европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО, има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на форума от 29 юни до 9 юли 2017 година в едни от най-живописните български курортни центрове – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Сред участниците в благородната надпревара ще бъде излъчен новият абсолютен европейски шампион по фолклор за 2017. Заповядайте! И така остана съвсем малко време, време в което ще чуем кои са четирите песни, които си оспорват вашите гласове през третия месец на 2017. Natane, co do Petrunka, s Perčinkom si mori kitkaro, s Perčinkom si mori kitkaro.
бел босиляк ситен, бел босиляк. Ех, да натъркам, да натъркам мойто, бело лице мойто, бело лице. Ех, кога приде, кога приде старо, да целува старо, да целува. Ех, да не би му, да не би му лице, загорчело. Не остана много време, така че гласувайте за тази песен, която ви лежи на сърцето. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път.